У нас важна информация за всички бъдещи студенти. Софийският университет обяви допълнителен прием от над 1400 места за студенти след второ класиране. Кои са специалностите с най-много свободни места и съответно кои са най-желаните след първо класиране? Запрян Запрянов работи по темата. Добър вечер! Добър вечер! Допълнителният прием за незаети места след окончателното класиране за учебната 2024-2025 година. Според списъка, публикуван на сайта на университета, над 1000 са свободните места за държавна поръчка, а около 400 виждате за платено обучение. Сега към специалностите. Най-много свободни места има за специалност информатика. 48 в редовна форма на обучение. Следват информационни системи с 26 места и предучилищна и начална училищна педагогика с 25 свободни места. Каква е причината за тази статистика и от какви кадри ще се нуждае пазарът на труда в близко бъдеще, разказваме в репортажа. Микаела е на 24 години. На 15 септември предстои да прекрачи за първи път училищния праг, но вече като начален учител. Няма по-хубаво нещо от това да работиш с деца. Децата са нашето бъдеще и смятам, че именно учителите са отговорни, за да бъде бъдещето ни по-добро. Завършила е предучилищна и начална училищна педагогика. Една от специалностите с най-много свободни места в Софийския университет. Човек трябва да го усеща вътре в себе си, дали иска да го учи, не е да е водеща роля това какво е заплащането. Ако не ни достави удоволствие, по-добре изобщо да не го записваме. Но в квартал Студентски град не всички разсъждават така. Каква специалност си ти? Телекомуникации. Как избра тази специалност? Не знам. И аз честно казвам. Още не съм сигурна в своя избор, само имам някакви предположения за какво искам да се занимавам. Най-желаните специалности след първо класиране в Софийския университет са право, психология и международни отношения. Ние нямаме нужда от толкова юристи и толкова психолози. Тъй като се създава предпоставка определени професии на пазара да се наводнят с кадри, за разлика от други. Според Надя Василева, част от специалностите с най-много свободни места в Софийския университет всъщност са професиите на бъдещето. Информатика и училищна педагогика. Винаги каквото и да се случи, ще са необходими учители, хора, които да обучават. А от друга страна, развитието на изкуствения интелект неминуемо ще търси хора с математически умения. А една от причините за липса на достатъчно кадри, освен демографската криза, се оказва текучеството на студенти в чужбина. Аз науча изобщо в България, в Холандия уча. Аз също уча в чужбина, уча в Гърция, действително заради по-високото качество на самото следване. Самия кампус също като база, игрища е по-добре. За новините на Нова, Запрян Запрянов.